пример, говорим за райския газ, защото тя е една много наболява тема. В момента има и достатъчно проверки за употребата, продажбата на райски газ. Няма проверки. А преди имаш ли някаква разлика с предишното ръководство? Ами вижте какво се случи. Когато проблема беше идентифициран, когато той беше поставен от омбудсмана, който сезира Комисията за защита на потребителите, и тук е другото несъстоятелно твърдение на многоуважавания министър на икономиката, че не трябва комисията да прави проверки за райски газ, както и де, не е трябвало, но тя направи проверки, за да установи, че това е огромен проблем за здравето на нашите деца и за живота на нашите деца. В резултат на което по инициатива на госпожа Нинова беше приет с абсолютно единодушие закон в последния ден на работа на парламента, и този закон забрани категорично. Т.е. тук вече нямаше въпроси за тълкуване, може ли, не може ли КЗП да проверява. И разбира се, тъй като промените касаят здравето на хората и най-вече на нашите деца, контролът беше възложен официално с този закон на РЗИ. Контролирали, проверявали? Според мен в момента не се извършват достатъчно проверки, тъй като ние виждаме и в медиите тревожна информация за това, че райски газ продължава да залива заведенията и най-вече там, където присъстват по-млади хора, а безспорно за тях той е повреден. И тук вече възниква въпроса, ами да не би пък случайно в отговора на вашия въпрос защо беше сменена КЗП, да се крие и под отговора, защото поставиха темата с райския газ, защото райския газ беше забранен, защото се проверяваше. На райския газ, извинявайте, но при положение, че в момента не се проверява и процъфтява търговията, при положение, че има законова забрана, не може да се зададе някой въпрос. Знаете ли, винаги е процъфтявало, и то последните няколко години. Влизаш в заведение и всички дишат този райски газ. Това казвам, не беше забранено. КЗП извърши проверки по обща безопасност, за да се установи дали изобщо това е опасна стока. Много бързо стана ясно колко много опасна е тя и много бързо, единодушно, пак казвам, по инициатива на Корнелия Нинова, парламента прие, всички политически сили гласуваха за това нещо да бъде забранено за лица под 18 години, продажба в интернет, употреба на публични места и така нататък. Контрол обаче няма. Айде сега вие ми кажете. Сега излезе тази информация, 700 лева на вечер изкарват само дилърите от продажбата на райски газ. Всеки ден излиза информация, всеки ден ние виждаме, че това е огромен проблем. Каквото е могло е направено от КЗП, разбира се, когато тя е била в авторизацията си да проверява по общата безопасност. Въведена е законовата забрана. За съжаление, виждаме резултатите. И тук питам аз, ако 700 лева изкарва дилъра, колко изкарва горе шапката, капо, колко изкарва? И може би, че някой пази горе шапката. Ами, при положение, че в момента няма проверки и проблема съществува, въпреки че беше въведена законова забрана, какво може да си помисли човек?